ще се представята на Велизар Тодоров и Николай Майсторов в Южна Корея. Сега нека да видим какво представлява тя. Банята съм. Може ли да отворите, извинете, за малко, само за едно интервю? Да, заповядайте. Ето това е господин Николай Майсторов, любезният домакин на нашия дом. Защо пристигнахме? И сега настанихме в 4-звезден хотел. Да, може ли да... Да, заповядай. Да видиш. Стаята е супер. Да, това матраците ли сте, извинявайте? Не, това са от Хелиус. От Хелиус. От Хелиус. Тази раква откъде я купихте? Тук да забелязвам някакви мебели. Тук климатик поне си имаме. Да. Пожарни уредби. Има въже за песене там. Въже за песене. Това сигурно да скачаш от терасата. Да, картина, ето. Иначе тук е спретнатичко. Чекмеджента. Малко е разхвърлено, понеже тук му постигаме. Да. Това да виж банята? Да, само да покажа така радио. Имаме телевизор, вижте какво е интересен, чекмеджента. Така, оператор Велизар Тодоров. Тук какво е това календарчета, някакви, сушуар. Така, телевизора. Минибар има ли нещо? Минибар не знам, я виж. Един гол чайник. Има ли нещо вътре? Я виж. Има студена вода. Сефай, да. Ще пием с ракия. Да, правилно. Те ще служа на стъпче вътре. Служа на стъпче терасата, така. Да видиш банята. Да, идвам, чакай само да видим каква ще не е гледката отвънка. Долу-горе вървежно. Така, нека да заснемем и банята. Който не вярва, ние ще спим на тези неща. Тези легла. Обаче банята е супер. Банята е супер, я да видим. Банята е направена за малки хора. Така, тук е хавлийки. Туалетна. Само не знам как ще се събера в тази вана. Ваната е дълга около метър, а аз съм 1,90 м. И става въпрос за много сложна система. Значи като общо взето не е много лошо, тук си има. Добре. Долу-горе. Има някакви чехлички са ни оставили, забелязвам. Майсторче, дали ще ми ставят тези чехлички? Я да видим тези чехлички. Точно като за мен са. И тук е гардеробче и такива работи. Телчето не е лошо като изцяло. Има ли някой в коридора? Няма. Това беше първият репортаж от Южна Корея. За вас предаде Велизар Тодоров от TV Еркеч.